Сега ще направим едно интересно интервю с Акси. И ще зададем едни въпроси, които тя не знае какви са. И трябва да даде отговора, който си мисли. Нали? Интересно, важното е да е забавно. И малко смешно, ако може да го направи Акси. Въпросите са такива, малко така интересни да ги кажа. Акси, почваме с първи въпрос. Кога според теб е нормално да целунеш някого? Още мисля. Добре. Това ти ли се го измисли? Не. На 16. На 16 години. Да. Добре. А на каква възраст според теб е правилно човек да се ожени или омъжи? Имам два отговора. Един е на 35, а другият е на 29. Добре. Как може, когато си вървиш по улицата, примерно, и видиш двама човека, да кажеш дали са женени или не са женени? Мъж и жена вървят си заедно, хванали са примерно за ръка. Как можеш да разбереш дали са женени или не са женени? Много лесно. Как бе? Ако се целунат, значи са ако са много млади и се целунат, значи са гаджета. Ако се прегръщат и са хванали за рамената, значи и не са стари, но не са и много млади. Значи са женени и си личи по очи, по всичко, че се обичат. Добре. Според тебе, мама и татко, твоите мама и тати, какви общи черти имат? Какво им е общото на тях? Примерно, и на външен вид, и какво харесват? И други неща може. Какво е общото между мама и тати? Още мисля. И двамата харесват оранжево и зелено. Нали? Друго? Има ли? Ако няма, казваш, не се сещам. Ще се сетя, имат много общи неща, ама не се сещам в момента. Искам да се сетя някоя още. Че и двамата обичат разходката, че и двамата работят, ама тати работи от вкъщи. Добре. Това е достатъчно. Според тебе, хората като отидат на среща, какво правят там? Какво се прави, когато се отиде на среща? Говорят си, опознават се. Добре. Ами, представи си сега следното нещо. Ти отиваш на среща, обаче нещата не вървят добре. Какво би направила тогава? Или бих казала на човека, че не ми харесва и че нещата няма да вървят и да се откажа. Или да кажа, че отивам примерно до тоалетна или до някъде другаде, самичка, и да избягам. Добре. Едно от двете. Добре, звучи ми като хубав план. Ами, как можеш да решиш за кого да се ожениш? Първо човек, разбира се, трябва да са гаджета, а не директно да се оженят, като се опознаят. Извинявайте, зайчето ме разконцентрира. Добре, според тебе, кое е по-добре? Кое? Да си неженен или да си женен? Да си женен. Да си женен е по-добре, според теб. Но и да имаш деца. Децата и семейството са най-хубавите неща на света и любовта. Добре.
Сериозно. Според теб според теб света как щеше да се промени, ако хората не се женеха? Кажи. Моля? Според теб света как щеше да се промени, ако хората въобще не се женеха? Щеше ли да е нещо различно? Никак. Женят не е кой знае какво, но е хубаво, защото тогава има гости, тогава човекът ти показва любовта, а има скъпоценни пръстени. Добре. Има скъпоценни пръстени. Чакай сега, не питай това, ако обичаш. Сега да те попитам нещо друго. А ти какво би направила, за да може ти като се оженеш, бракът ти да работи, не да работи, ами нещата да върват добре между теб и твоя мъж? Какво би направила? Ами ще му купувам подаръци, ще се грижа за децата, ще работя, ще изкарвам част от прехраната, ще го обичам. Добре. Ами това бяха всички въпроси в това кратко интервю. Благодаря ти. Искам още.